Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод от Lumberjack нивото на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива във Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. Освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И ако се нуждаете от отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. А сега, приятно гледане! Брат, кехме тия камъни колко са трудни за захващане. О! Водна мелница. Да, това казах. Сега ще сме хамстери вътре. Чакай, искам аз да въртя колелото. Добре. Аз трябва... Ела да блъснем мощчето. Аз го блъснах. И сам си го блъснах. Така, айде да сме хамстери са. О, Кенеф, чакай първо малко, трябва да направим нещо. Оп. Монстър, според мен е тук тази река нивото и трябва да ѝ се покачи. Аз предлагам да си играем на криница. Що, скри ли се някъде? Не. Но ме намери все пак. Това как го освободя? Знам къде си. Любимото място е на Вертиго. Не знам. Не знам, това ще го следи човек, бе. Монстърака! Афрото остана в историята. Не е вярно, връщам се. Пусни ме, бе! Ви къде сте, бе? Не ме изпревариш. Мръдни това. Това е люка. Уми. Чакай, бе, кой е гном? Монстър? Бутнах го. Трябва бутнеш тия дървините. Изчакай, бе! Ето ме, тука съм. А, тук ме да тръгнеш. Мале се още път, как ще изтроля. Бухук! Сега ще виж ти. Лъс, люш. Не го паткана, ще спре за силката назад. Не го спря за силката. Сега ще се удрабате в земята. Не се удрям в земята, бе. О, дебелак. Ма не сте за тръгото, не за Васил, така бива за силката, бе. Не за мен, не ме баца, сега ще скачам аз. Ой, какво направи, гледай го. Спря за силката. Про, пусни ми рога. Пусни ми рога. Про. Айде, бе. Няма, айде, защото това не спре да ми убива за силката. Няма убива. Напротив, убива я. Ето, сега я уби, защото пипа земята, бате. Давай! Айде, оп! Не, то чупи да се метна шахта. Не, бе, букук такъв! Айде, време е за получим, като ги чакам. Тъпак. Е, гледай, сега ти пак изпря. Това ще оскърца като филм на ужасите. Скрица като монстъл, човек. Дай, скачайте, бе! Ще ти скоча на картуната, ще ти скоча! Дай, бро! Да, той спя. Тръпви ме. Оф, сам ли останах накрая? Да. Най-дебили остава сам. Бро, вие какво ще направя? Аз ще прескоча. Махни се. О, бе! Патана, бе! Давай, бързо. Ай са. Чао, монстъре. Нашия релоуд на чекпоинта, бе, ти какво си мислиш? Айде, мойка. Мойка. Оп. Айде, бе. Това е тоя Спартак от мап, бе, брат. Спартак... Васе! Помогни ми! Няма! Топа обърна количката, бе, нека дърника. А те камъни? Не! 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 Yes! Ти си едно асансьор! Yes! Обратно!
Не! Няма. Тръгна за момент наобратно. Пусни го. А той? Не! Стои на... А, бързиш го. Чекай. Давай, давай, спълни го, спълни го, спълни го. Батете го спам, ето. Този ми се чупи ръката, го спам още. Стига, бе! Не! Върни се! Върни го! Върни го! Върни го! Върни го! Върни го! Я буду... Иди, брат! Не! Мишка, разбираш! Не! Останавай! Връщи го! Ще купим командото на... Yes! Не си мога вече, стой! Аз ще го задържа. Задържа го, задържа го. Хайде, паткан! Не! Как го избута са това? Не, измамници! Какви измамници, бе? Не ме пипай. Ти си прегръщахте. Ти ме пипаш! Гледай! Густарица ме като гей дружинка. Прото е получил малко така от кошара... някои наклонности. Мръдни се. Що? Що ще умрем? Пусти ме! Ай! Убеси! Аз! О! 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 Искам на вентилатора да се кача. Това не е вентилатор, знам, не ми се примоля да се ми кажа. Ро, дебелак с дебелака тръм, разкарай се. Чакай, ето е. Фро, махни се, махни се, ето е, разбрах как се прави. Чай, мръднете вече, пенгели. Оп. Ей! Що ми фара ръката, бе? Що си държиш там ръката? Някой ме повдигне просто, нали? Не. Но това е ни пияно да мине. Абе, няма пипай, бе! Ти не ме пипай! Няма, ще ти пипам. Обратен. О, ай, бдехалюх! Василът! Я скаче! Не то ме метна! Охо! Майко, ще стигахме! Фро! Фро! Фрото ме изфърли на майната си. Успях! Абе, Васе, скей кой ще се пусна, бе, Василе? Ма фро... Скей кой ще направи? Той само те пуска, бе. Ти се пусна... Не, той се пусна... Не, не съм се пуснал. Играта ми откъсна ръцете. Да, и на мене. На моя кран ме... На моя кран... А, топа го мина. Тя е чува изкакво. Па, здаров. О, гони ме! Е... О, гумени лодки. И дървена лодка. Идвам! Ще се джамбулази. Не идвам! Защо го минахте, гадове мръсни? Не успях да си го скоча. Коя лодка ще такова ме? Аз правям дървената. Гумената. Гумена. Има гумени, трябва дървената. Гумена. Аз съм си с гумена. Ай, всеки си различна. Аз съм властелина на греблата, така че не знам какво да ви кажа. Фро, тръгвайте. Е, паткан, гребла. Имаме. Имаме си гребле. Фро, мога ме издърпаш? Чакай. Давай, стой си там, само не се дави. Подскачай за повече скорост. Може си двете гребла, хайде лочице. Той монстър не мога гребе, спокойно. Той има течение, ама той не знае. Не знам, че има течение, но предпочитам да греба. Да, греби, ще се забавиш. Хайде, издърпай тази лодка, бе. Би трябвало сме към финала. Брат, айде, дърпай, бе. Това па се удави. Удави ли се? Сам съм. Добре. Опа. Стигнах. Леле. Аз ще го мина, фро. Си го минеш. Аз си го мина както трябва. Така. Не знам, има ръчка. Трябва ни ток. Трябва ни ток, май. Не, пробвай. Паднаха ми греблата, не бе. Блата. Да, стой. Стой. Добре, това за какво ни е? Той бутон какво прави? Чай да видя. Я, пусни твоето. Пусни го. Пусна го. Я го натисни. Аха, аз го спирам само. Добре, давай. Трябва да си направим път. Върти.
Е, въртя, но то само майка на едната страна може. Ето ме и мен! Давай, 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 давай! Стоп! Я пак! Оп! Добре, я да вия са дали ще стане работа. Към другото. А другото? Чакай, чакай, другото не ни трябва. Е, ушла е пан пашал. А? А, паднах! Аз ще го мина. Чакай малко. По-скоро си мисля по него да се покача. Е, виж ме, аз го минах вече. Чакай, а ти оттам си го минал. Аз знаеш откъде си мисля. Ай. Бате, не може! Герой ми да се изпуска като пълен супол. Ама, ти го да се върти крана, просто е, елементарно е. А, верно бе. Оп. Чакай ме, чакай ме, чакай ме, дебелак! С Богом! Добре, що бе с Богом? Пиздец. Така. Даме насам. Това ниво много дълго се оказа, бе. Оп. Ей, бате, не мога да я дигна ли, бе? Къде е сега това? Ще ме закара. А, трябва от едното на другото. Трябва да ги нацелим хубаво. Да, бе, нацелим ни се спокойно. Така ли? Где ги тия? Ей, турбалани! Издърпай ме. Ама няма. Бъди приятел. Приятел съм. Ще умреш. Имам друг план. Размести се от това, че скочи върху него. Карам избич. Е, не, той се размести като скочи на него. Айде бе, игра бе! Спомнят, трябва да спреме. Добре, герой ми ще се хване ли днеска? Не. Добре бе, защо бе, игра бе? Защо бе? Ааа, това не е. Чакай, мръдни лошо. Не, опа то да не види нещо. Не, аз това го знам отдавна. Я го пуснете. Подготви се. Ааа, се хванах! Аз се хванах на старото! Ти си пълно животно, бате. Аз се очудих, що се метна натам и си към, а трето ли има? Не, но нищо. Не! Мизерник! Мизерник! Изчакай! Чакам. Ела. Ела, бе! Добре, хванах го. Не, ще да скачи на каната трона, бе. Така, не, бе, айде. Не, бе, държи, бе, брат, прецакваш ми прецакването, бе. Така, този път аз ще бъда първи. Е, уау, ти тръгна първи, бе, паткан. Чао! Айде, да ти тръгвай, бе. О, ес! Ей, Фротон не те оцели. Ябе, бе. И сега? А шо прави кали кунима, стили дули дуби да. Пошера трябва да бутнем. А, какво? Невидима дъска? Каква невидима дъска, бе? Няма ли виждаш тук парчаща дъска? Не, невидима дъска, просто... Тя си е видима. Бъгната. На мен не е бъгната. А, не може да пипаш. Не може да стъпим върху нея и да я косвам. А, вот! Аз стъпвам! Можеше! Има невидимо място на нея, на което може да стъпиш. Монстра нещо е изперкал. Шлобака нещо. Там има някакво въж... А... Уии! Не ме пипай. Ще! Ау! Заболя ли ма се му? Изтръпнаха ми пръстчетата. Аз имам идея. А, Фрото се качи, давай Фро! Право, Фрото, задвижи едната. Аз викам да я оцелим с това. Задвижена е. Брат, не, играта е много смутана. То пича не го е направил като хората, между другото. Аз нямам проблеми. Ми при мен не е задвижна, примерно. Така, оп. Абе да не се е бъгнал, защото ти нали викаш и на два дърва встъпваш. А то се е бъгнал май, то... Не ми. Аре, завърти се. Май се завъртя. Да, ма не достатъчно. Не бе, Фрони, аз спира... Защо аз спря? Не, при нас е бъгнато, да знаеш. Е, добре да я, ма в момента я преба. Не ми, аз къде да знам? Чупи си ги сам тогава. Да, при нас монстър е бъгнат. Нищо не се движи. Как да се качи? Фанах се! Аха, то верно ли успял тук, бе? Защо не съм пробил се? Чакай, аз съм засилка. При мен е в момента той си люлена нищо. Ай, при мен.
Изчакайте. Той си лети просто. Така. Още веднъж за всеки случай. Сега ще е трудно. Добре, завъртях я. Така. Мозре, тая е пусната, тая е пусната, не пипай! Добре, я пипа. Тая пусната ли е до нея? Я? А вече работи. Така. Значи всичко работи. И сега трябва да пуснем тази последната от тук. Само... Ти си я пускай. Добре, работи и тя. Това е много щупено, бе. Работи вече. Готови сме, може да си изстреляме. Сега трябва да си изстреляме по това тук. Ето така, оу. Помощ, помогни ми, другарио. Е, как да си изстрелям без да го прескочи? Ти трябва да го прескочиш. Така. Ей, сега ще направим сейфа. Ако ръката ми, разбира се, иска да се хване. Брат, натискаш ме надолу. Е, аз па се натискам нагоре, оп. Много рано се хващаш. Браво. Просто ръката ми е толкова бъгната, че там не ми дава да се хвана. И този ли си стреля? Да, yes. Не знам защо просто хваща не е го се изстрелят. Добре, готово, айде. Еми мен не ме изстреля, явно съм по-дебел. Аз как да изхода, изхода, дупката, дръжте се. Ето го финала. Аре, let's go! Achievement unlocked. Ех, значи имаше си някои бъгове, но пък това е интересното в играта. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.